Здравейте, приятели на Мебели за всеки БГ. В този клип ще ви покажем как да направите вашата поръчка на артикулът или артикулите, които сте харесали. Приемаме, че вече сте избрали продукт, който можете да поръчате по два начина. Поръчка с един клик или стандартна поръчка. При поръчка с един клик, ето тук, има три полета, които трябва да попълните. Като напишете вашия телефон, име и адрес на доставка, дописвате някакви уточнения, като колко броя, цвят, някакви особености, като матрак, скрин, огледало и други. Въвеждате 4-цифрения код и натискате бутона "Поръчвам". Ние получаваме вашата поръчка и наш консултант ще се свърже с вас, за да потвърдите поръчката и да уточните срок, начин и цена на доставката, както и други особености, ако има такива. При поръчка с един клик няма възможност да закупите артикулите на изплащане. При стандартната поръчка тя се прави от бутонът "Купи", ето тук. Тук може да изберете количество. Така направена поръчка, тя влиза във вашата кошница горе в дясно. Ако желаете да закупите и други продукти, правите същото и с тях, като всички се събират в кошницата и чакат за завършване на поръчката. Отивате в кошницата, която се намира горе в дясно, и попадате в нея. Тук има допълнителни опции, като купон за отстъпка. Купонът за отстъпка е със стойност минус 5% и ако това е вашата втора поръчка, може да въведете кода за отстъпка тук и да приложите кода. Ако нямате такъв купон за отстъпка, продължавате към завършване на поръчката с бутонът "Поръчка" тук. Желателно е да си направите регистрация, за да получавате актуална информация за най-новите и най-добри оферти от нас. Може да направите поръчката и без да правите регистрация, като въведете данни на клиента, имейл, име, фамилия, телефон. От дясната страна адрес, в случай избирате област, пишете град или село, пощенския ви код, точен адрес, улица, блок, етаж и така нататък. Има коментари по поръчката. Примерно може да напишете: "Желая доставка след 18 часа". Тук има един клик, който седи отметнат. Това е адреса за доставка и за плащане са еднакви. Когато го оставите, опциите са точно това. Има три вида доставки: получаване в магазина, доставка в рамките на град София и доставка в страната. При получаване в магазина това е безплатно. Тук може да видите картата на нашия магазин и офис и да дойдете да си вземете артикула оттам. Второто е доставка в рамките на град София, 14,90 струва. И третото е доставка за страната. Доставката в страната я извършваме или с куриер, или с наша логистика, в зависимост от това коя е по-добра оферта като цена за вас. Начина на плащане, те са три вида. На кредит, когато направите на кредит, той излиза един калкулатор. Банков превод, плащане при доставка. Маркираме плащане при доставка и натискаме "Поръчи". Като натиснете бутона "Поръчи", вашата поръчка е приета, след което наш консултант отново ще се свърже с вас за потвърждение и до уточнение, ако е необходимо. Пожелаваме ви приятно пазаруване!